За перформанс обаче закъсня. Око в кутия, уважаеми зрители! О, 3 очи! Вау! Много добре. Изглежда много светено тук и се вижда наистина много. А тук долу ми е устата. Да, точно ти я снимах докато го казваш. Кажи А. А. БВГД. ЕЖЗ. Добър вечер, аз съм вашата Леля. Бързи. Това е злато. Със специалното съдействие на ателие. И неговата компания в лицето на Людмила Токин и Боян Богданов. лицето на това режисьора. А и освен това режисьор на доблаж. И на този си започва обитаващо да бъде дълга. Но според... И след това петния надписи за те няколко секунди, петния надписи и цялостния екип. И смисълът ще безумие само докато прочетеш. И най-хубавото ще бъде, че безумие наистина ще ги прочетеш. Защото повечето хора си стават на надписи, но в случая те ще оставят и ще ги прочетат. Което ще бъде много добре. Така е. И аз съм на това мнение, уважаеми другари. Това е трейлер. А и не пречи човек да бъде себе си, между другото. Ето аз сега съм себе си. Страхотно. Снимам ви. Това е започва, така започва страшен криминален филм. Чакай, знаеш какво? Така. Да. Аз виждаш така. Така. Само се вижда тук отражението, да се знае какво е. Има някакво... Broken Glass.